Здравейте! Темата на днескашното ни видео е какво се случва, когато получим GNC 3000 RHAB. И двата апарата, ето ви тук, на нашата кутия е отбелязано в момента, че е GNC 3000 RHAB. Идват в подобна здрава картонена кутия, плътна, но всъщност не това е основната опаковка на апарата. Основната опаковка е изключително добре ушитото, здраво импрегнирано отвътре куфърче, което може да го носите навсякъде с вас. Апаратите, доставени от Medico Service, винаги идват с протокол, който описва какво включва куфърчето. Сега ще отворим самото куфърче, там е същината. Да видим какво всъщност включва куфърчето. Така изглежда куфъра, както ви казах, с пяна, уплътнителна пяна е направен, така че за всяко нещо си има място, лесно ще го подреждате. С рапък фолио трябва да ви бъде самото тяло на апарата, да ви бъде опаковано. Може да си проверите серийния номер на апарата с серийния номер на протокола. Серийния номер е написан отзад, серийния номер е написан и на самия протокол. Така че апарата ни е тук. Какво друго имаме? Разбира се, да почнем 4-те кабела за 4-те канала електростимулация, умишлено са цветни, заради всеки един от каналите. За микротокове също имате два кабели, които са сиви. Няма как да подкарате режим за електростимулация с сивите кабели и обратното, така че мислено е и софтуерно да сте предпазени. Захранващия кабел, апарата работи в захранването, има опции за батерия, но стандартната му конфигурация е без батерия. Гела за електродите, гел, който по дефолт идва, по подразбиране идва с апарата, е 260 мл гел. Живота на електродите с този гел може да го увеличите многократно, ако се грижите за тях, така че едни уж самозалепващи се еднократно електроди за по 20-30 залепвания могат да станат за стотици залепвания, така че гел ще е силна употреба. Цената му е изключително ефтина, 5,60 с една тубичка гел. Може да работите, кажи ли, че година, капва се като едно графово зранце. Тук, като заговорихме за електроди, да ги видим и самите електроди, трябва да дойде в комплектация с два комплекта електроди самозалепващи се. Едните са квадратни, другите са правоъгълни. Ето ги електродите. Винаги на всяко един от консумативите слагаме ценички, за да може да знаете, да се подсещате винаги колко струва и когато е необходимо да се заредите. Електродите за ионофореза, които идват в кълъвчетата и с специалната велкро еластична лента. В добавка на всичко това е ръководството. Ръководството на български или на английски според желанията ви, как предпочитате. То е част от комплекта. Това беше нашето видео за разопаковане на GNC 3000 RHAB или GNC 3000